брутална физика, светкавичен дрибъл, голове, асистенции. Всичко това беше Хълк. Спомняте ли си го? Къде обаче изчезна? Защо никога не го видяхме в отбор от големите европейски първенства? Къде взимаше 360 000 евро на седмица? И как така племенничката на жена му роди от него? Случаят на звездата, която така и не изгря. Какво става футболни и какво стана с Хълк, онзи звяр от Порто и Зенит, който впечатляваше както с физиката си, така и с футболните си умения. Хълк беше един футболист, който изглеждаше като централен нападател или поне имаше физиката на централен нападател, но беше бърз като стрела. Как въобще природата създава подобен играч, който може да бяга като изрод и да блъска който му падне по пътя му. Хълк беше точно такъв футболист и наистина имаше топовен изстрел, играеше с двата крака, можеше да изпълнява преки свободни удари, но изведнъж кариерата му пое по неточния път, който ние очаквахме. Какво се случи, ще разберете. Дойде време да си поговорим за бразилеца Хълк. А в коментарите очаквам вашите предложения за новия герой в поредицата. Какво стана с... За кой футболист искате да ви разкажа повече? Не забравяйте да ударите един лайк на този клип, ако идеята за видеото и като цяло за тази поредица ви харесва. Абонирайте се за Футболен мозък, за да виждате първи клиповете, които качвам, и да не оставяте на YouTube възможността да ги изтласква някъде далеч от вас. Нека те си попаднат в нюсфида ви, нека блъснете и камбанката, за да получавате и известия, когато качвам. Последвайте Футболен мозък в страниците, в социалните мрежи, които изписвам до мен за още любопитно футболно съдържание и приятно гледане. Да бъдеш на точното място в точното време. Това, което прави много от нападателите незабравими. Представете си, ако Агуеро не беше там след онзи пас на Балотели за гола с цената на трофея от Висшата лига през 2012, или ако Солскияр и Шерингам не бяха забили онези попадения в края на финала на Шампионската лига през 99-та. Има десетки такива примери. Какво обаче става, когато твоят велик миг така и не идва, а имаш всичко нужно да го грабнеш? Поне така изглеждаше жива Нилдо Виейра де Соуза, по-известен като Хълк. Бразилски нападател и крило, което между 2008 и 2016 беше любимец на феновете в Европа, без да играе в Висшата лига, Ла лига, Серия А, Лига 1 или пък Бундеслигата. Как? Хълк беше всичко друго, но не и обикновен футболист. Още от пръв поглед разбирате това. Физическата му форма сякаш беше дар от боговете. Изглеждаше сякаш преди мачовете се отбива на състезания по културизъм да ги позасрами малко, а после идва и започва да прескача и да се върти около защитниците, докато им се завие свят. Бранителите наистина изпитваха притеснение от него, когато европейската му епопея започна през 2008 в португалския Порто. Прякорът му Хълк се дължи от една страна на баща му, който е голям фен на телевизионния сериал и филмите за невероятния Хълк, а от друга от приятели и познати, които отрано виждат приликата между физиката на жива Нилдо и респектиращия зелен анимационен здравеняк. Спомняте ли си изявите на Хълк на терена? Пишете в коментарите с какво го помните. Хълк притежаваше изстрел, който забиваше топката като щук в противниковата мрежа. Не случайно в един период от кариерата му от Зенит пуснаха хумористичен негов клип, как бие удар на тренировка, отнася вратаря и барабар с него и топката пробива мрежата на вратата. Магията беше в мощния му ляв крак, пръстците и гигантските бедра и седалищни мускули. При един от неговите голове топката разви застрашителните 108 км в час. Това ударилите може и да се откажеш от футбола. Хълк не се притесняваше да стреля от всякаква дистанция, а и от фалове и дуспи. Нали можете да си представите как са се чувствали вратарите, когато този човек застане срещу тях да бие дуспа?
Освен това, Хълк имаше завидна скорост, доста добра техника, можеше да играе както като централен нападател, така и като крило. Обичаше да влиза навътре и да пердаши удари. Беше неудобен за игра. Изглеждаше сякаш сам може да си създава положения. Не му беше нужно подкрепление. Един от недостатъците в изявите му обаче беше играта с глава, но пък малко бразилци могат да се похвалят, че са силни във въздуха. И така, всичко това звучи като пълния пакет, нали? Нещо като мечтания футболист. Тези качества го правеха идеален за висшата лига, а един от най-богатите отбори там, Челси, го следеше изкъсо и го искаше в състава си дълго време. Само си представете Хълк и Дидие Дрогба в един отбор. Щяха ли да си паснат според вас? Пишете в коментарите. Но и в Порто Хълк заформи убийствен тандем със страхотен нападател – Фалкао. Колумбийско-бразилското дуо вкарваше гол след гол. В своите 169 мача за Порто машината Хълк заби впечатляващите 77 попадения и добави цели 65 асистенции, голяма част от които именно към Ел Тигре – Фалкао. През сезон 2010-2011 Фалкао и Хълк вкараха общо 74 гола. Порто просто удари джакпота и логично вдигна и трофея от Лига Европа през 2011. Тимът беше и тотален господар на домашната сцена, като спечели 4 шампионски титли, 3 купи и 4 суперкупи. Между 2009 и 2012 Порто редеше требали в Португалия с лекота, а Хълк се превръщаше във все по-голямо страшилище. Откъде обаче се появи този, на пръв поглед създаден в лаборатория, звяр по крилото? Всъщност, за да стигне до Порто, Хълк премина през бразилския Витория, където съвсем млад не успя да се докаже и се озова в далечна Япония. След 3 клуба там и 74 гола, талантът му нямаше как да не заблести и в Европа. И всичко в Порто се получи прекрасно, но клубът започваше да бъде все по-тесен за потенциала на Хълк. Именно Порто е един от най-силните играчи в Европа, що се отнася до продаване на таланти на големите тимове и през годините го е доказал неведнъж. Доказа го и тогава, като продаде една от звездите си Фалкао на Атлетико Мадрид. А Хълк отиде къде? В Челси? В Барселона? Реал Мадрид? Байерн Мюнхен? Не. В Зенит Санкт-Петербург. Защо? Едни от основните причини бяха сериозната освобождаваща клауза в договора на Хълк, високата му цена и, разбира се, потенциалните милиони, които могат да се вземат от трансфера. Сделката беше на стойност 60 милион, а странната кариера на Хълк започнала в Бразилия, минала през Япония и Португалия, продължи в Русия. Вероятно отличен ход за Порто, но не и за играча, който в кариерата си записа над 50 мача и 12 гола за бразилския национален отбор. Феновете по света бяха шокирани. Качествата му изглеждаха предпоставка за нещо далеч по-впечатляващо от гостувания на Анжи Махачкала и Том Томск, но парите явно въртят света, или поне футболния свят. В Русия нещата просто не потръгнаха така, както се очакваше. Хълк си отнесе вълна от расистки обиди, дискриминиращи жестове и критики, всеки път, когато отборът му се дънеше. Най-виновен беше този с гигантската заплата – звездата. Съотборници също се настроиха срещу високоплатения Хълк, а крилото стигна и до конфликт с менеджера Лучано Спалети и само след 6 месеца в Русия той поиска трансфер далеч-далеч. Да, ама не. Кой ще те пусне? Стой си тука, взимай си паричките и си трай. Въпреки трудното начало, Хълк отново успя да прикове погледите към себе си. Дори отдалечна Русия. Вкара голове на Ливърпул в Лига Европа и в двата мача с Мърсисайдци през 2013. Негово попадение през 2015 пък подпечата титлата на Зенит в Русия, а със светло-сините бразилецът вдигна и веднъж купата и суперкупата на страната. През 2015 беше избран и за играч номер 1 в руското първенство, като взе и голмайсторския приз с 15 гола. Цената му продължаваше да си е висока. Милионите постъпваха по сметката му, Адидас си му беше спонсор, но годинките си минаваха.
след 148 мача за Зенит, 77 гола и 59 асистенции, Хълк чукна 30 години. И точно тогава, когато можеше да хване последния си влак за някои от големите футболни спирки в Европа, с тази впечатляваща статистика, той направи красноречиво своя избор. Парите. Кариерата му тръгна по уста на финансите и той реши да не се бори повече и да се доказва, а облян в злато да се наслади на спокойствие в далечен Китай. А Зенит остана най-доволен, като взе каквото му жа от Хълк и го продаде за почти същите пари – 55 милиона евро на Шанхай. Честно казано, може и да разберем Хълк, като се вгледаме в седмичната му заплата в Китай – 360 000 евро на седмица, или над 50 000 евро на ден и над 2000 евро на час, дори когато си почива. Нивото на първенството още по-слабо, парите още по-големи. Кеф! Бихте ли постъпили като Хълк или бихте предпочели да играете в Европа за по-малко пари, но в по-престижен отбор? Пишете в коментарите. В Шанхай Хълк носи капитанската лента на отбора, взе няколко купи от Лъки Бой, поигра със своя сънародник Оскар, за когото също има епизод от тази поредица, вкара 76 гола в 145 мача, добави 54 асистенции, за да намекне, че не отиде в Китай, защото е приключил, а да си заработи десетките милиони и след 4 години в Азия напусна на 34. Вече уж приключил. В самия край на кариерата си той прие сякаш първото си истинско предизвикателство от Порто насам. Завърна се в Бразилия, за да се докаже и там. Премина в Атлетико Минейро, където до този момент вече на 36 години има цели 76 гола в 127 мача. За какво му е наподобен богаташ въобще да се поти толкова в Бразилия? Защото въпреки, че парите завзеха кариерата му, Хълк винаги е обичал играта и е знаел, че притежава всичко нужно да стъпи на върха й. Пътят му обаче не беше такъв. В Бразилия Хълк стана шампион с Атлетико Минейро, взе купа и суперкупа, стана играч на сезона в отбора си през 2020-2021 и през същия сезон взе и голмайсторските призове в първенството и купата на Бразилия. Не очаквахте, че се представя толкова добре, нали? Хълк бележи, сякаш дори си върна и тръпката от играта. Раздава се в Бразилия до такава степен, че дори на два пъти вече се случва да загуби по 5-6 кг от натоварване в рамките на един матч. И на мен ми се стори странно, но при някои хора е нормално. Явно Хълк наистина е феномен на природата. Бяхте ли чували за такива случаи във футбола? Пишете ми в коментарите. Междувременно през 2019 Хълк реши да зареже жена си Иран, с която имаха брак от 2007, още преди крилото да се прочуе в Европа и от която има 3 деца. До тук нищо чак толкова ненормално. Виждали сме разводи. Но през март 2020 нашият човек започна да излиза с доста по-младата племенничка на дългогодишната си жена. И не само това. Предизвика умопомрачаващ скандал между двете дами, но това не попречи на Хълк да си предложи брак на новата си половинка Камила, а през 2022 да се роди първото дете на новата двойка и общо четвърто на Хълк. Трябва да проучим внимателно още колко жени има в тази рода. И за финал. Хълк имаше трудности в кариерата си. Не му беше винаги лесно. Успя да се докаже, да блесне и да си заслужи милионите. По неговия начин. Малко на принципа по-добре първи на село, отколкото втори в града. И не съдим. А се питаме и до ден днешен. Имаше ли Хълк всичко нужно, за да бъде първи в града? Футболни, надявам се, че ви дадох отговор на въпроса какво аджеба стана с Хълк. Футболист, който впечатляваше както с физика, така и с скорост, така и с топовен изстрел. Спомням си едно видео, между другото, когато Хълк имаше малки деца
и си ги беше закачил на краката си, той си лежеше и просто си ги изтласкваше, се едно си прави фитнес. Този човек не спазваше никакви физически закони, помиташе играчите около себе си, тичаше като стрела, обаче така и не го видяхме в голям отбор. Е, надявам се, че получихте отговор на въпроса защо. Разбира се, не подценявам Порто. Порто си е гранд в португалския футбол, но Хълк определено имаше таланта да бъде в един от най-големите тимове в Европа. Ако клипа ви е харесал, блъскайте бутона лайк, абонирайте се с бутона subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Последвайте и Футболен мозък във Facebook, Instagram, TikTok, скачайте и в групата ни във Facebook Футболни, за да може да виждате все повече и повече различно съдържание от мен. Ако имате по-дълги предложения, запитвания или пък ако искате да станете партньори на Футболен мозък, пишете ми на futbolenmozak@gmail.com и запомнете от мен. Играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, Футболни!